Дами и господа, здравейте в поредния клип на Майнкрафт в моя канал. Днес почваме поредица, която се казва Faction. Това е... Ако не знаете какво е Faction... много сме бързи. Ако не знаете какво е Faction, това е игра, в която ти дават... ето в началото, това е Starter Kit. Това са пактакещите, които ти дават. Имаш един Ender Chest, в който можеш да си държиш всичките бокуци. Така. Така, имаш един Ender Chest, който може да си държиш всички ценни неща. Другите ценни неща трябва да си ги държиш в база, която сам строиш. Тук има PvP арена, в която аз няма да стъпя, колкото и добър да съм. Който си иска да стъпва. И да, имаме на метал, защото ние сме супер кул. Така, трябва да си направиш база и като има нещо, което се нарича F-Map, т.е. Faction Map. То ти показва къде е клеймнато, т.е. къде някой си е направил база и си е купил земя, купил да го кажа. Ето Help. Чакай, Welcome to Factions. Аз ще ви превеждам. За да бъдеш най-добрият, ти ще трябва да влезеш в Faction. Faction е отбор, нещо като отбор. Добре, да направиш база, да събереш пари, да вземеш ресурси и да... Ой, маля. Извинявайте за това. Толкова време го настроивах. Голям проблем, ужас. Така, да рейдните на другите базите, факшените, т.е. да им ги унищожите. Така, help to create faction. Наклонена в create името на вашия faction, за да join в join name, за да инвайтните някой плеер. При нас искам да изваня fresh направя invite и никнейма на нашия човек, който искаме да го инвайтнем, за да изгоните някой в kick този човек, например, де. Ето, claim, да си клеймнете земя, unclaim, да unclaimнете в своята земя. Home, set home, нали, да. И faction home, set home, после пишете home или home, за предверете вкъщи. Money help, farming, make sugarcane and cactus farm, sell in shop. Да направим sugarcane и cactus ферма, които мога да ги продаваме в магазина, но не мога да ги купувам. Make money, mob drops from spawners. Да, има аукциони, където преди малко мисля, че почна един. Да, ето. Един диамантен меч за 100. Ти си избираш и после надавате. Warp Help. Имам Warp Shop. Дам долу магазинчето. Warp PvP Arena, което и сега ще ви покажа. Nether и Ender. Useful Commands да са телепорт между някой и Rank Up, което и сега ще ви покажа. Faction Chat. Правиш в чат, за да си чатиш с хората от твой Faction. Така. Rank Up. Hitman трябваше 25 000, за да ще ранкъпнеш. Аз преди бях Асасин с 100 000, после бях King, май не знам. Пишете ранк... Ръката ми пречи. Rank Up съединено. Им пише Uni 25 000 to Rank Up to Hitman. После правим кит, наклонена черта кит Hitman. И то ще ни даде съответния кит.
Така, това ми трябва. Благодаря, Чичо. И някой тук, като играят в PvP, изимат един куп работи, които за тях са буклуци, ама за други са злато. Много често се случва да фърлят и манджа. Така. Първо ще ям. Никой да не ме вижда, да не тръгне след мене. Аре, давай. Така, трябва да отида много далече. Много далече трябва да отида, за да си направя база. Там е работата, че не знам колко далече. И тук някакви идиоти са се правили на мега яките. И в момента играта ми лаги много гадно. Това трябва да е на 10 тата. Вече няма лаги. Тук гадното е, че ако стане нощ и вие искате да спите, няма как да спите, защото ето тези всички 34 играчи трябва да имат легло, на което да легнат, за да може да спите, за да стане ден. Именно това е проблема. Nether Portal, да, в факшените трябва да знаете едно. Никога, ама никога не... Добре, ще го игнорнем това. В факшените, да си довърша, че в факшените трябва да знаете само едно. Какво по дяволите е това, бе? Добре. Някой следва ли? Какво? Ей, че пръдна и... Защо ми се бъгват ми се чънковете и всичко стана... Да ни казвам, за сега ще трябва сме с 10 чънка, 8 чънка. Идеята на този летсплей е за тези, които не знаят какво е факшън. Току-що им обясних какво е факшън в повечето сървъри. Обясних ви какво е факшън и сега като играя, тези, които не знаят как да играят факшън, да се научат как. Не че аз много знам как се играе факшън, а пък тези, които знаят как се играе факшън повече от мене, да ми кажат съвети и най-различни такива други. Значи, да ядем. Имаме ли Fire Aspect? Опа, Fire Aspect. Манджа! Манджа. Така, да си вземем малко манджа. Ние си взехме. Базата ни не знам къде да е. Този епизод сигурно ще е експлорване и търсене, или да рейднем някоя база, или просто експлорване на пещери и нещо такова. Защото искам да ми дадете съвети долу в коментарите, дали моята база да си я построя горе в небето, като някои бази. Или пък да е долу под земята на нивото на бедрога. И тази база изглежда в идеално състояние, което значи, че никой не я е рейднал. То и явно никой не може да се качи горе. Но, клеймнато ли е? Аха! Какъв загубеняк, не е клеймнал. Да, личи си, че не е клеймнал. Тъй. Интересното е, което ми е гадно в този сървър, е, че има обсидиан. Който обсидиан, тос пък. Ти ми се дъхаш ли, бе? На ланшот си ми, бе, бро. Добре, 1,5. Сломп! Бъни! Бъгс Бъни! Бъгс Бъни умря. Рип, Бъгс Бъни. Шани липсва. Не дей я даш ротен флеш, бе, момче. Ротен флеш ми яде. Виж го ти.
Колко манджа имам, ще ми яде ротен флеш. О, защо лодките в този сервер са баннати айтеми, бе? Още едно бани. Бани! Спокойно. Какво спокойно, бе? Ти си лад? Добре, това беше малко интересно. Още един. Мерси. И ако мислите, че това е силен меч, Unbreaking 6, Sharpness 6, Knockback 2 и Fire Respect 2, жестоко се лъжите. Това е най-слабия меч тук. Казвам ви, това е най-слабия меч тук. Ви да видите Mortal, има Immortal, който трябва да събереш 1 милиард милиона. Не, шегувам се, 25 милиона. Почва от 25 хиляди и свършва от 25 милиона. И тук има хора, които са Mortal китове. И даже има и Immortal. Което е доста интересно. Има полулуние. Та не знам дали ще го довърших, забравих, ще го кажа пак. Или ще си го довърша, не знам. Дали искате да си построя база ето там, че е по-високо. Или до земята, до бедрога, което сега не мога да ви го покажа. Обаче много добри бази са под земята. Аз мисля, че ще е добре да се я построя в земята, но понеже има хора, които знаят как се играе в Faction, 1000 пъти по-добър е от мене. Те знаят повече къде да си построя база, така че в момента въпитам, който знае ПЛС, кажете къде да си построя база.